Професоре, сигурна съм, че това е много интересен въпрос. Добре ли сте? Това са странични ефекти, които се появяват от виното. Да. Но вие не искам да обръщате внимание на това. Да, разбирам. Да преминем към въпроса технолог или сомелиер? Къде е вашето сърце? Така. Това са въпроси, които и преди са ми били задавани. Но вижте, когато човек започне да се занимава с винопроизводство, първо... Добре ли сте, професор? Извинявайте, но виното има свой живот. Това вино, което аз произвеждам, понякога не се съобразява с това какво човек иска да... Виждате ли? Да. Самото вино решава... Решава да прави нещо, което човека трудно може да контролира. Бизи, бизи! Бизи, бизи! Ще видите и при вас ще се появят такива странични ефекти. Но това са преодолими. Да речем, при моите вина много често има странични музикални ефекти. Музикални? Да, тогава, когато човек запява без да иска някаква мелодия. Да. Вие им попитахте, технолог ли съм или сомелиер? Да, това сега спонтанно ли стана? Това става без никакъв мой контрол. Без никакъв контрол. Така от изневиделица просто. Разбира се, аз съм повече сомелиер, но един сомелиер няма как да не е и технолог. Да. Защото съгласете се, че отпивайки като сомелиер, ти трябва да анализираш и като технолог, който не е сомелиер, а технологът, отпивайки като технолог, трябва да анализира като сомелиер, който е бил технолог, но вече не. И тогава сомелиерът, който вече е технолог, анализира виното през неговата призма за технологичност на винения грозд. И скипистис. Тоест? Сомелиера знае, че технологията само може да му помогне. Със своите рецептори сомелиерът знае и усеща къде технологията е изостанала в оценката си като сомелиер и как ще помогне на технолога, който за разлика от сомелиера не знае, че е сомелиер без да е бил технолог, когато като сомелиер е опитал това вино. Разбирам. Тоест аз мога да съм технолог, но мога да съм и сомелиер, който е бил технолог, когато не е бил сомелиер, когато е вече практикувал като технолог. Те са като взаимосвързани. Или си сомелиер, да, който не е бил технолог, когато е станал сомелиер, или вече си технолог с сомелиерско образование, когато си технолог. Да. Няма. Друг път няма.